Здравейте от Xenon LED Center. Днес при нас има интересна количка Alpha Mito, която е с обикновени халогенни фарове, но на тях е поставен ксенон. Въпреки това, собственика не е доволен от осветяването и желая да направим нещо повече, нещо по-добро. Разбира се, ние сме му приготвили нашия висок клас LED на Raytec H7, 130 W в комплект с 4 години гаранция. И както винаги правим, мерим преди и след, за да видим какви са показателите с ксенона. Че съм да отчете най-високата стойност. Обикаляме около петното и след като се монтира LED системата, ще се премери пак какви са показанията. В момента обикалям там, където би трябвало да е най-светлата точка и съответно най-високата запаметена стойност е 650 лукса. След като поставихме LED системата, извършихме перфектен реглаж, за да може да не заслепява никой в наследството движение и е време да измерим какви данни ще покаже уреда, съответно с новата LED система. Пак минаваме през най-светлата точка, най-светлото петно и отчетените данни са 1154 лукса, което е два пъти повече отколкото с ксеноновата система. Ако искате и вашия автомобил да светне добре, може да заповядате в сервизните ни центрове или да си закупите от нашите продукти онлайн от сайта ни.